Здравейте, ендер дракончета! Аз съм Dark Necro и днес искам да ви покажа нещо от Redstone, което направих. Така ми хрумна изведнъж. Ето това, в мините може да се направи. Стълбички, които се качват нагоре, а след това слизат надолу. Това е изключително просто. Сега ще го покажа набързо, но без стълбичките, само с пистаните. И да. Значи, като за начало ще го направя по-опростено. Тук слагате по един репитър, слагате го на 2 тика или на 3, както нали, това за мен е 2 тика. След това правите една колонка така. Тук слагате пистана, обаче трябва да е стики, аз показвам с такива. Взимате си някакво блокче, да кажем е това дърво. Не, айде. Ще вземем молстоун. Няма никакво значение, но ако ще го правите като мен отдолу с лава, може да сложите нали, камък. Ако го правите без лава, може да сложите само вода. Го направете с вълна, може би. Ще стане красиво. Така. Това е системата за изкачване. Изключително лесна система. Така. Ето. Така. Тази система може много, ама абсолютно много да ви помогне. Млъкни, моля се. Тази система, както бях казал, може да ви помогне супер много в мините. Млъкни. В мините и да, ето. Значи, млъкни, иначе ще ударим. Така избутват стъпалата. Сега ще ги сложа само да ви покажа как ги избутват. Усещам, че съм сгрешил нещо. Да. И то много. Трябва съм много голямо разстояние. Както и да е, така правите системка. И тук имате една импровизирана платформичка. Е така някакси. Само че ще трябва да е по-голямо. Е така някакси. Много несиметрично стана, ще ви го направя сега само с един pressure plate. Слагате pressure plate така. Това може да си го вкопаете в земята, аз просто го правя така сега. Пак на толкова тикове. Сега и тук опирате една платформичка и свързвате с този редстоун и сте готови. Ето. Готово. Грозничко се получи тук. Надявам се да съм ви помогнал. Очаквайте скоро още такива редстоун уроци. Giveaway-ът, пак ще кажа за него. Вече абсолютно категорично ще го тегля на 20 съба. Да. Благодаря за гледането. Чао!